Анулиране на поръчка в активно състояние. Навигация. Клиенти. Документи за клиентски поръчки. Филтър. Опции за търсене на клиентски поръчки се извършват чрез документ номер с номер на поръчка или телефон за търсене, като телефонният номер се въвежда 00359. Изчистваме търсенето до момента и въвеждаме номерът на поръчката, която желаем да анулираме. Бутон ОК. С ляв бутон на мишката кликваме два пъти последователно върху поръчката. Поръчката може да бъде анулирана от нас, ако не е заплатена и ако не е подготвена за доставка. В случай, че поръчката е подготвена за доставка, е необходимо да бъде предаден сигнал към съответният отдел. Ако поръчката е с един тик, означава, че не е подготвена за доставка и можем да извършим корекция. Ако поръчката е с два тика, означава, че вече е подготвена за доставка и е качена в дистрибуция, което означава, че е необходимо да бъде предаден сигнал към съответният отдел. В случая поръчката не е подготвена за доставка и можем да анулираме поръчката. Анотация, коментар. Вписваме дата, име на служител, причина за анулиране на поръчката. Връзки, дискусии, тип. От падащо меню избираме отказана поръчка. Тема. ОП, т.е. отказана поръчка. Коментар. Въвеждаме причината, поради която клиента анулира поръчката. Бутон Запис. Меню Действия. Кредитно известие. Плащане в брой. Приключен F6. Поръчката е успешно анулирана.